Здравейте, хора, и добре дошли с моята първа игра с Джин. Да видим как ще стане. С моята първа игра с Зира. Чакай бе, с Зайра не ти е първа. И с Джина ти е първа. Напротив, първата ми игра е първа. И напротив, на мен ми е първата игра. Не ти. Ще се лъжим ли? Да. Ими като ще лъжиш. Мен не си не ми е първата игра. Играл съм само го пробвах малко срещу ботове. Знаеш, какво е важното, че топа ще ни не хейти, но че той на топ ревейше да играе с този джин. Опа ще играем. И са топ примейт. И топ сапорт. Аз шо не мога го смачкам това. Защото не си от другият борди у идиот. Ще ми мачка с цветето. I will not suffer this ugliness. Но ме кефизира, обаче не мога игра с нея. Що? Не е някакво лесно, да едно. Какво те кеф? Ами че някакви цветя, много е фурално. Ааа, ти поне ти си седиш по цял ден в градината. Да. Той ми изглежда така, сякаш има демидж. Кова е хубаво. Значи ултимата е много кеф. Да, ултимата ме кеф, наистина. Ето го дървени. Ооо. Ако си спомна страха. Добре. Кеф ме е така героя. На първо четене. На първо четене ме кеф. Само не разбирам, защото това лети на всички. Значи трябва мините да им слагаш, като ги забавяш. Аз все още не съм развил мините. Зад ние... БУМ! Липуски. Чакам на и аз съпорт ни служи това лар там, какво се ви гавиш? Дивам се от бир, бай, бай. Тея не стрелят на правилната посока. Бум, древа на лоби. I get nervous before every performance, but I need that feeling. И не над кулата да го виждат. А те го виждат заради кулата ли, бе? Андрей! First time, Jean. First time. Let me tell you something about League of Legends. You can play it. Но ме кефят звук ли как е. Зад миньоните, бе. Давай, бе. Зими това димидж. Ауч. Ти имам те убив. Имаш преки миня и те ти разтаковат. Това че те убив. Аре бе! Так, точно успя да го... Сори хипс. Ими, сори хипс. Аз съм талант. Не, не мисля, че не настъпи нещо от твоите гадости. О! Ти не можеш ли да лекуваш, by the way? И мини. Това го добивам!
Бе, аз мисля да... Не, не мисля да рекламирам, още много ми е малко. Колко ми е малко, фарма, че. Лошо. Чувствам се като в първите години. Ще е първи години. И сега, ако бях смислочен да съм ги избил за сега 10 пъти тия мила. Много си ги избил. Ебе по небе, по небе, по небе. Абе, Андрей, защо не я отби, човек? Беше на 10 пъти. Не бях при нея. И какво не беше при нея? Аз умишлено не я оцелих. Ама за какво се биеш с Дрея? Виж тя на колко е. Защото ти докато се биеш с нея, аз се биеш с Тревана. Ама не е кръстоса нога му правихме. Аз се бия от твоя дясно на ляво. Така. Мога ли да взема бие в сурдо, бе, малко? Аре, ще взема бутуш. If I get this outfit dirty, I'm going to be so annoyed. Слава богу, и древо не си е купил нещо, кой знае какво. Може и той да продрева. Може и той да продрева за прокуп. Не ме случва. А, имаш ти някакви лазове? Не. Андро, мисля, че аз взех обиш. Мисля, че ти го зада. Не съм сигурна. Не са видели откъде избява заедно. Аре бе, какво трябва да направя? Хипс! Не знам как се използва шибания му ултимат. Това беше едно ултимат. Какво трябва да направя да използвам шибания му ултимат? Бе, за какво се набутате? Requires a certain purity. Ahahaha! What's this mean? You never did it. I will make you famous. Check out. Famous memory, so rock.
на другия. Какво направи? А? Какво икаш? Не, натисна R2 пъти ли? Не, а, не знам как да цъкна да стрелям. В смисъл, като цъкнах с копчето и то тръгна напред да тича. Спрях ултимата се. Не знам кой копче да... Не, че тях да убия още. Виж, че го насочваш... Натискаш... Не се спомням, аз само веднъж бях пробвал. Малко е нелепо да питаш е как се... Как беше, бе? Ако натиснеш R два пъти, какво става? Нищо не става. Ама ти имаш... Заради ли ти ултимата? Заради ми вече, да. Няма. И това е като се правиш на се попсам. Не знам какво да правя, човек. Р. Да, горе-долу го схвана. С Р се стреля, наистина. Това, ако го узнаех това. Знаеш ли те убият? О, добре! Бягаме. Не беше, то ни убият и двамата беше. Ауч. Ни далето, че. О, добре, то... Хипсус, лям, че ти взимам всички килове. То героя на кеф нищо нещо. Опитвам се да бъда съпорт, много е трудно. Опитваш се да бъдеш трол, много е лесно. Репорт нуб топ. Що нямаме джунгла наистина? За какво играят по този дебилен начин? Нуб топ репорт. Виж, те си имат нидалето и едно по-бе. На всичкото отгоре те фидват топа, а са двама. Баси педалите, човек. Не, че има нещо лошо. Няма 6-5. Директно си... Сега може би имаш доста АП. Не. Аз са за Penetration билдо. Гадаш ли съм? Помри на мит или той на мит е бутнат, като гледам. Лукон ме има. Това охранен знак. Ей! Това ти мата е окей. Да. Добре. Охранен! Лошите, внимавай! Дай да ги убим. Ти
Не, да поискаме едно убийство, бе. Бил му майката. Извинявай, хипничи, че му втори. Бил му майката 7-1. Е, бати сапорта, човек. Аз имаме едно, пак добре, че имаме едно убийство. Пак добре, че имаме едно убийство. Come on. Когато ли иски е? Когато аз не мога да направя келево убийството. Се видял. Е, имам червен. Е, това е истински сапорт. Много ясно. Хора ще даунаха. Истинка. Но пазехме дракона. Да, за какво го взехме? За какво го изиграхме така тъпо? И къде ще го взехме? Лошо дърва ни ме забягайте, че ще ви избият. Пълно ми забрахте на бягайте, че ще ви избият. Частта с избиването, с разбягането. О, добре! Сега вече бягайте, че тази хубава е на малко. Как се пинг хоровете? Махна ли се пинг хоровете? This performance needs more zazz. Which is the lie?
the mask or my face. 3 секунди. Номера се чакам. На мита да ходим. Когато сапорта ти е 9-2. A costume, some makeup, a ще загубим, ако продължим да се лигаем по този начин. Най-там е тая медалята, човек. Няма хищните цветя вече. Ето да ви кажеш после, че не съм слагала ларда. Вау! Почне да го схващам. Този чемп. Случайност. Много тегъв билд, принц. Много тегъв този билд. Сега ще ги словам даже. Ще взимаме ли тракон? Не, още да го вземем. Ето.
Да, умрях. За какво? Така не си искахме да бъдем. Бяхме outnumbered. Древен е 60 фан. И едно стъде. Имам асисти, имам 6 асисти, какво? Аз си се по-пърско. Ни дали то беше тук, просто ви казвам. На кого? Къде? Ей, тук беше. Пак трябва да залър. А, ето е. Къде? Ние обаче не сме горе вече. Аз ще... Браво. О, шит, гори измират. Ти си знал да меч? Спрях си от имата. Хипс, бе, просто трябва да тиснеш бек. Аз трябва да убера долу. Само да не взимам парове, иначе. Обаче няма толкова добър съпорт. Първо си измъкна така. Ми, да. Това е един вариант да не отсек. Но тук на животинска са повече хора. Умря.
Вече си баба. Ето, губа си време само. Той ще ни дойде сега, но към готов е бърз. То как дойде, бе? Вярно ми наля много демидж. Да, само това ти се кача и нямаш какво да го спреш. А не ми харесва. Де си вън? Аз сме някакси заедно. Трябва някакси да бутнем от някъде, да ги бутнем малко повече. Тази урага къв съпорт е, като тя няма никакви лардове. Нече нещо за нея. Майка с този. Не бе, дурака ме. Аз трябва да сме на стратегията. Заради него. Трябва да се взема зония заради него. За какво сходят там сами в гората тия? Какво иска да постигна? Преше се взема зония. Бягай без урака, бе, мамка. Хипс. Идва. Това че някак се трябва да има дължи минути с 9 секунди да отива. Конга го не го виждам. Кой е някакъв? Трябва да пушнем, защото... Помощ! Че трябва да го сайлам с това. Ооо, да! Дамидж, дамидж! Трябваше всъщност отдавна да го взема. Пачи се. Един от Конгуча. Той тук изобщо не ме плаши.
Your team has destroyed an inhibitor. My talent justifies all actions. Само че вече тук някакво да направим. I rehearsed this. Този някакъв артист. Джин. Паси бе то! Как го прави само с едно такова? Ай, нереално! Той има Yumumo's Ghost Blade, понеже отскоро ползвам този айтем да ти кажа. И като го натисне, атак спи да му става да си ебе майката. И той ако има някаква... Аз не съм го играл Wukong. Като Miss Fortune. Не знаеш, тя има W, което и такова, и като съчетаеш W-то с Yumumo-то и става... Това е и танк, след всичко друго. Да. Ето, взявай три. Ти ми още не съдиш. Аз ако бях тема да бягам, то ще ще ме хване вече два пъти. Видите ги. Маги, ай го към. Освен че ти дава и movement speed на Yumumo-то, за да ги настигнеш, но ти дава и там 40%. А, че аз си взимам зоня точно срещу него. Елдър Драгона. Хубава да го взем. Дракона, гайс. Shall choreograph this affair. Някой ми се лозили вече. Заеба ти е кармата за момент. Трейбан, че... Ооо... Паси шест. Е, са за отзад обаче ще е добре, да. Нещо... Не, само Конга трябва да го пазим. Той реално ни избива. А, те ни взеха. Бум! Не дължам тъде. Един лукон пролет не прави. Ето го. О, той е с Guardian Angel X. Видите, обидите не е съм. Да. Супер, да. Защото не чеште къде не знам. Ай, бе, толкова сме умели, как бяха му за така. Да, бе. Първата ми игра с Джин. Legit.